нашия канал. Сега ще ви показваме няколко тайни места с моята най-добра приятелка. Да ходим. Аз съм твоята най-добра приятелка. Да, вече знам. Първо си вземете фенерчета, ако го правите с нас. Защото не се знае какво ще стане. И сега Те, вземете си отиваме. както и да е. Здравейте, моята приятелка. Не паркирахме много добре, но както и да е, да. Айде, да ходим. Сега тук ще намерите една печатница за пари. Да ходим. Как се отваряше? Залепвате се за стената и виждате, че има такова и трябва да се натиснете. Здравейте, ние вече дойдохме. Качвате се тук горе по стълба, така. И веднага трябва да скачате така. И тук има печатница за пари. Може да пуснете ето от този бутон и започва да прави нещо. И е мега яко. Вече нямаме бутилки. Ето тук има тонове с пари. И сега ще ви покажем как в басейна. Добре дошли към в басейна. Вече съм вътре. И сега идвате тук малко. А как ти да спре и да кажеш здравейте на всичко? Тук къде ви отвежда? Сметката. Да, тук да кажете. Тук и се качвате нагоре, по някъде. Не знам аз къде се намирам, честно казвам. И излизате ето в банката. Къде отиде? Да видят къде може сядате. И ето. Можете да гледате къде искате и къде има камери. Ох, и там ли отиде? Да. Аз си мисля, че някъде другаде. Я ми отвори. Отвори ми и аз да дойда. Да гледате. Тук се оказахме. Уихи. Много е яко. Обаче тук искам да го разпита, обаче не мога. Ето и тя малко да погледа. Това искам да го зрева, обаче не мога. Не, това се опитва много и това не мога. И не ви го препоръчвам да го правите, защото няма да стане. Сега ще ви покажем как да си направите зловещ апартамент, така ли беше? Или Абе, апартамента на гъс как да си направят? Сякаш имало зомби апокалипсис и зомбитата са ви нахули в това. Къщата. И сега скачате. В къщата. Идвате. Това, което искам да ви обясна, че ако си направите апартамента на гъс, ако сте си правили апартамента на гъс, Стига да е. просто тук трябва да цъкнете. Трябва този знак да ви отиде да ви стане червен или каквото и да е. Пламне. Да ви пламне. Както и да е, не сме много добри по български. Абе, как не сме много добри по български, бе? Просто мене ме мързи да говоря горе-долу. Отивате в библиотеката и от тази страна, ето тук, има една червена книга. Нека тя да я изглежда по този начин. Виж, ела тук, снимай. Ето, виждам те, не съм сляпа. Така, изглежда такава червеникава. И после отивате в музея. Не знам защо продължавам да държа този... Айде да напомняме. Не беше нужно даже. Този автомобил, ама... Качвате горе, в музея, давате книгата, ето тук. И къде отиде? Горе в музея ли си? Да. Да, слагате... И може да... Ето го! Мистер Брокейвън! Мистер Брокейвън! Мистер Брокейвън! Що на мен ми е смешно? Не знам. И тук отдолу ви излизат имената, кой как се казва. Защо имаше череп тук? Да. Сега можем да го опитаме пак. Ела да видиш. Пак, бе. Ела да видиш. Ела да снимаш. Вече видяха. Ела да снимаш.
Реакшен е много як. Той ще просто е така тук. Така, слагате това тук и ви излизат имената под всяка картина. Тук излиза Мистер Брокейвън и например тая картина е Fear. Това е Гарет. Това е не знам какво и тая не разбрах каква е. Айде, ходим да покажем с апартамента. С апартамента. Добре. Сега палиме колата и... Тук пише един мафия. Не, както да. Той май българин. Мафия! Мафията е българин. Българин с веста. Така, това, което ще направим, може да ви разочарова. Ела, аз съм долу! За какво си долу? Аз съм долу на долната. Тук сега правите това. На вторият етаж може да ме вземете като приятел, ако искате. На вторият етаж правите така. Или където искате. Хайде, давай. Защо на мен не ми... Браво. Как проработи миналия път, а сега дали не работи? И добре. Трябва да си вземете друг апартамент. Да. Голният. А ние за ела. Отиваме да го взимаме. А ние за... Добре. Ела, прави ти апартамент. Добре, сега както видях, взимайте такъв, защото е пълен буклук. Не става. Буклук. Не става. И сега каква трябва да е? Как трябва да Ето я, дето миналия път го взехме с двете легла. Това ли? С двете легла. Това ли изглеждаше? Да, точно. Ма аз не съм взела книгата. Аз я взеха, но тя пак не работи. Това не работи, неко направихме грешно. Защото аз не съм взела книгата и не я сложих. Ще се включиме с вас. Нищо както и да е. Преминаваме на другата страна. Преминаваме нещо друго. Апартамента, че няма за какво да го правим. Ще ми питавайте. Аре, бе. Къде отиваме? В колата или в каквото искате. Това е бъги, не кола. Ти къде потеглите с мен? Айде. Минавай през Макдоналдса. Ти ай тук слези да го видим това. Хайде бе. Не става. Идвай. Чакай. Едва. Така. Не помня горе-долу какъв мит е този, ама или както и да му се вика. Но трябва да запомните числата. Ето тук. 471 4-9. 499. 471 499. Това 471 499. И идвате е тук. къде идваме? Че аз не знам къде отиде. Е тук в тази врата. 471 499. 4-7. Ебе, ми се Абе, както и да, аз не мога да го. Влизаш ли? Идвате тук. Натискате четвъртия стол. Какво да натискам? Правите така. Как? И пишете 471 471 499. И трябва да се случи нещо, но не знам какво. Тама! Май, не знам. Какво така мислиш? Взимате една бомба. И ако кодът ви не е такъв А24, правете ето това, надявам се да стане. Ето тук, така трябва да изглеждат ръчките.
И трябва да натиснете май четвъртото. Както и да е, не знам какво работи. Не знам какво стана. Чакай да излизам от тук. Аз си мислих, че ще стане някой апокалипсис, но то не работи. Нашата приятелка ни казва, обаче както да е. Така, много сме сега. Наистина сме много зле. И без... Нищо, ела така. И без мен. Ела така. И на някъде. Ами. Чакайте ми ме. Трябваше да направи... айде да покажем хака там с къщата една. Как го там? Мамо. Сега, ходи да вземем някаква къщичка. Апартамента ще го маха. Трибаме. Искам да ви покажа един мит, който не знам дали е мит. Но просто имало някакво момченце, което веднъж отишло на парти, без майка му и баща му да знаят, да се измъкна, отишло на парти в ето тази къща с басейн. Кой има в тази къща с басейн? Аз не знам историята. Това, което трябва да направим тук, е да изгасим абсолютно всички лампи и да слезнем долу, дето е... Здравейте, пак отново в нашия канал. Направихме пауза. Добре. Така, това, което трябва да направите, а няма за млакни, е да ти дам румейт. Да не сте сами, когато сте в тази къща. Трябва да изгасите с абсолютно всички лампи. Ще закрупя, че ме е страх. Трябва да изгасите абсолютно всички лампи на горния етаж, на долния етаж, абсолютно всички лампи. Където видите лампа, трябва да е изгасена. Защо? Не помня дали трябваше да се прави нощем. Защото така. Не помня дали трябваше да се прави нощем, но ако искате го направете нощем, именно в играта да е, например, 00 часа, а не дела. Ох, чакай. Идвам след една минутка. Трябва да дойдете на долния етаж. Идваш ли? Рома, иде. Идваш ли? Трябва да дойдете на долния етаж. Да дойда, я на първия етаж. Име, такова е едно спалчето там, където да приема да ме носиш. Аз не знам. Ще те нося. Ама ти трябва да снимаш. Ти трябва да снимаш. Аз снимам, обаче то нищо не се вижда и трябва да снимаш. Добре. Ето тук трябва да дойдете и да слезнете долу. Ако има на стената някакви думи, например, Where are you, mommy? Това го гледах вчера, между другото. И то какво трябва да пишеш? Where are you, mommy? Какво си? Нема да ме апеш. Тъмно навън. Навън стана тъмно, затова бегай с 300. Я го покажи това с мистер. Това не проработи, хвана страх да това тръгне. Елате е тука.